Сега, макар и не в твоя чест, за което моля да бъдем извинени, ще пренасеме на Панчаревското езеро, за да си говорим за любов, ревност, ярост. Опа, там такива усещания има. Там вече цяла седмица, уважаеми зрители, се играе постановката на Русини, жената от езерото, която се поставя за първи път в България и Цвети Макгрегор вече е там, за да вземем повече подробности, да видим тази красота. Цвети, здрасти. Чакай на Панчага. Здравейте, колеги! Аз се почувствах като една истинска Елена, която е главната героиня в спектакла и която в самото му начало изплува буквално от Панчаревското езеро. Аз малко се размечтах, но това място наистина предразполага към такива неща. А сега за идеята да се поставят оперни и балетни спектакли, спектакли край Панчаревското езеро, ще си поговорим малко с академик Пламен Карталов, директор на Софийската опера и балет, и господин Георги Спасов, който е подръжник и любов на оперното изкуство. Добро утро! Откъде дойде идеята всъщност за тази сцена край Панчаревското езеро? Спонтанно дойде. Имаше един понтон, доста така неизползваем за сериозни работи, освен за рибарите, които тук хвърляха въдици, една поляна, на която оставаха колите. И се каза, че това място е на моя приятел Георги Спасов. И така се роди възможността да обединим усилия. Той предостави това място, още повече, че тази година създаде тази инфраструктура, която е уникална за летен театър. Нашите души и сърца вляхме в това, което се казва изкуство, и по този начин се роди идеята. Също ти в момента стоим върху сцената, която пък се крепи върху един 80-тонен понтон. Колко сложно е да се изгради тази конструкция и всичко това? Това е стара конструкция, която още по соц време е изградена и която е била точно това предназначението за плаваща сцена на езерото. И аз се оказа, че съм собственик на това, тъй като тя беше паркирана на местото, на което съм го взел, има някакви документи. И всъщност първият етап миналата година беше по-лесно, защото използвахме понтона. Но за тази година операцията беше много сложна. Съм благодарен на инженер Миков, който изпълни тази операция, и то за много кратко време. В смисъл, понтона беше разглобен и поставен на ново място, укрепен, боядисан и същевременно е модифициран. Жената от езерото, тази опера от Русини, всъщност за първи път бива поставена у нас. Вие сте и режисьор на спектакъла. Как решихте точно тази опера да поставите за първи път? Търсих либрето, в което да има езеро, да има вода. Миналата година по този повод направих Маринско злато от Вагнер. А жената от езерото се поставя не само за първи път в България, но и за първи път на открито. В оригинална среда, където има езеро, може да си помещаем, че отсрещните възвишения на Лозенската планина са възвишенията на Шотландските планини. И така, тази тема Шотландия, краля на Шотландия, жената от езерото, в което той се влюбва и иска ръката й, даде предпоставката, режисурата да има такива ракурси, че истинската лодка да се качи на сцената, самите кланове да бъдат обединени в това място. И въобще, либретото е много важно да бъде адаптирано и организирано в един синтез с природата и създаденостите, които една драматургия може да бъде обединена с забележителността на това събитие, наречено Панчаревско езеро. Интересно е, че от много-много години всъщност операта не се играе в оригинал в Италия, но вие все пак решавате да поставите оригинала. Доколкото разбрах, много сложни арии има в нея. Изключително технически и постановъчни изисквания към певците има точно този Русини. Не е Сивилски Бръсар, не е Пепеляшка, един Русини, който идва и от опера серия, но с принципите на балкантовото изразително пеене. Баритоните не са баритони, а са тенор-баритони с най-високите величини. И тази цяла бравура на изпълнението искаше намирането на едни изключителни артисти-певци. Как ги събрахте тях? А те са от България, от Аржентина, от Чили, от Италия. И въобще търсихме най-подходящите изпълнители. Това е най-трудното при жената от езерото, да се намерят най-подходящите гласове за ролите.
Много хора всъщност се качват на тази сцена. Има и батални сцени, сериозна сценография. Как построихте си? Еми, това е концепция. Аз винаги търся природата да бъде част от активното действие в режисурата. И най-важното е, че цялата позитивна енергия, която носи мястото, много се хареса на артистите, на оркестър, на хора, на валета, на самия менеджмент, а публиката с нощи за четвърти път препълваше трибуната и това ни прави удоволствие и удовлетворение, че изпълняваме нашата мисия. Какви представления предстои да бъдат играни тук на тази сцена в рамките на летния фестивал Музи на водата? 8 спектакла на жената от езерото до неделя. След това идва ред на балетните спектакли, Лебедово езеро, танго. Имаме мюзикъл. Другата седмица, вторник и сряда, канем всички най-млади зрители със своите родители да посетят спектакъла на Шрек, един любим мюзикъл. Ще има Мама Мия. Въобще целият ни сезон е посветен на това място, да бъде то наистина истински и ефективно използвано. Благодаря ви много. Чухте, цяло лято тук на сцената край езерото Панчарево ще се играят най-различни спектакли, мюзикали, опери, балети. Това от нас. Благодарим ти много, Цвети. Благодарим, Цветка. Ще идваме, разбира се, на Панчарево езеро да гледаме тези великолепни спектакли, защото е много красиво. Аз вече съм бил там миналата година, гледам два спектакъла и езерото отзад, нали, с Лозевската планина. Красиво е.